Хора, днеска ще играем Free Fire. Ето я. Боги, много силно ще видите сега какви хейт ще прави. Така че си видите. Напред. Напред. Днеска сме 11 февруари. И влизаме в Free Fire. Ще играем Free Fire да видите колко е силен. Ето, влизаме в канала ми. Вие имате герои, има много герои. Как виждате, има гордо герои, ама не всички. Не са всички, да. Чакай, че нямаме интернет. Ай, че бли, ял. Добре. Къде са? Ето. Този. Малко на хората има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Аз имам... Ма вижте какви скинове, бе. Аз имам 20 хора. Аз имам 20 и нещо 30. Стигам се. Айде, взимаме този герой, че вижте каква брадва имаме. Кирка, бе. Кирка, да. Какво да е. И вижте по моя канал. В Free Fire имам 82 лайка. Аз имам 130 и нещо лайки хора. Той има малко. Аз стигам до 100, ей. 8000 точно, хора. Стотинки. Ако ни трябва да взимаме 10 000 да се избираме един герой, аз ще избирам Роналдо. Защото той е най-силният в Free Fire. Да, Най-силният е бързината. не. Забравя как се казва. И започваме, хора. Започваме да играем. Ние играем в момента в Лонелов. Липчос. Само пистолет. Да. Днеска дали ще имам късмет да спечеля играта. Майка му. Стигаме. О, хора. Днеска май няма да имам късмет. Но следващата игра ще бъде след половин час. Избираме тази помпа, това и е този пистолет. Вижте го. Чакай, ще покажа. И така, хора. После се качваме на Пами и хората вече ще направят. Хора, аз имам канал, ама забрах как се пише, че отдавна правя клипчета. Сега не ги правя, ама сега ще почна. Ама и аз ще правя в ефир. Клипчета. Може некъде другаде. Всекъде може, хора. Верно. Това е вярно. Трябва да ти дойде наблизо с тази помпата, знаеш. Ей! Ама не беше хейт, че ме се радва. Не беше, да. Имам там. Хора, ще видите, аз си хейт, че правенето мога канал. После да кажа как се пише. Сега да брах, че... Моят канал се пише Даниел Декера. Нали? Ми да. Ами ти с име. Какво да правя, бе, брат? Прямо не си името, бе. Така ми е канал. Бождар Георгиев, раз, два, три. Това ми така ми е канал. Аз не го писах. Той сам си го създаде.
Care e toți mръсник пешлив? Чакайте хора да му лодя. Да го убият. Той спря. Ето. Ай, той клека. Ето бил му. Ама той... Днеска ще имам късмет, сигурно. Защото той стои. Тихо бе. Той пак си стои. А не. Този път не. Този път не. А къде е този мръсник? Това брат, как се прави видео? Майко мила. Ето го. Не чакай да качваш. Не, чакай да си играе играта. Нали? Те първо ми казваш тихо и после ти говориш, брат. Ще си играе играта, баба ми звъни. Готови са спагетите, ще ходи да яда. После ще се чуем отново. Днеска ще имам късмет. И един хубав снайпер. Хора, сега ще му направя един хедшот да стои на работа. На хедшот. Хедшот. Имам и танц. Аз имам хора 3 танца. Той има 2, 1. Къде е този бе, майка му? Бъд стена. Силе. Видали. Бъд! Мърде! Некой ти звъни, бе. На карта, бабо. Ало, бабо. Не мога да му направя хедшот. Къде? Игра си играта, бабо. Да си. Без сирене. Хора, вижте. Чао. И това беше всичко нас, хора. Довиждане. Довиждане, сега я ще правя. Чао.